Пак се включвам и пак ще играм тениса. Този път хора, извинявайте, затворих видеоклипа, защото трябва да звъна на едно момче, то не ми е дивина. След това ще правим сега още един час и ще качам видеото, добре? Здравейте хора, добре дошли в моя канал. Сега хора ще... Хора, абонирайте за това малко сладко котенце. Хора, абонирайте се. Абонирайте се за това малко котенце. Ето за това сладко малко котенце, да. Хора, вижте колко е сладък. Вижте колко е сладък, хора. Ако обичате котки, си напишете долу в коментарчето. Които хора имат сини очи и им светят пред начин. Хора, абонирайте за това малко сладко котенце. Хора, сега Сашко Ангел ще мижи до 50 ще... Почваме. Почва сега. 3, 2, 1. Живко написа, живко. Хора, тури. Хора, сега Живко Димитров ще дойде. Музика. Хора. Не, кучето идва. Не. Аз тук ще скрия, хора. Хора, тук ще скрия. Хора, намираме се пред изоставена сграда. Трябва да се скрия по там, хора. Хора, зад една количка се скрих. Хора. Пламен батерията. Аз снимам. Хора, сега ще се скрим от Сашко Ангелов. Хора, изморих се. Ама, жегай. Хора, не забравяйте да се абонирате в моя канал. Аз правя, защото ми пълна батерията. Ама ти начин говориш, бе, брат. Чао хора от мене! Чао!